прекарват през центъра. Но ние оттам как ще се разминем сега? Като никой не спира. Вземете втория десен завой. Как се радва германката, пък не вижда, че ония човек ме чакал там. Това да се прави тесни улици. Вземете следващия десен завой. Сега тук на тази улица някъде трябва да се спре и да се разтоварва една велосипедистка. Искаш пък и ти само пищиш. Пригответе се да завиете надясно след 200 метра. Чакай да видя къде трябва да... Майка ми стара. Къде ще спра сега тук на улицата да разтоварвам, майка ми тъпа? Къде са ме сложили? Вземете следващия десен завой. След това завийте наляво. Тук спирам на завоя и не ме интересува. Да се оправят. Вземете следващия десен завой. След това завийте наляво. Да, друг път. Тук как ще разтоварваме на улицата? Ще разтоварваме. Няма друг начин. За да мога да си излизат на пътя. Вземете следващия ляв завой. Айде, тук сме. Продължавам в Ню Мюнстер. Разтоварих тук на улицата, ето тук, където тръгвам. Тук разтоварих на улицата. И продължавам напред. Тук отдеве минах през центъра. Сега пак ще мина. Отдеве си беше точно през центъра, но ме е било свършило паметта на 3,6 км. Тук минах надясно през пешеходната алея, дето е на калдръмите. Да не им светне само на тия пешеходците зелено, че нито се оглеждат, нито минават като телета. Дали си се изтегля от ремаркето, от пътя, дали не си минава, аз изобщо не го интересува. Господата Deutsch. Вицелин Апотек. Апотек. Там отсреща има колелета. Продават колелета. Ето тук отдясно.
30 да се кара. Малко колело, но има доста неща. Малко магазинче, ясно, малко колело. И тук сега как ще се разминем с този автобус. Вил как си кара по средата, изобщо и се е фанал за джуките. Бах ти дебила! Може тук да се разминем, обаче той си кара по средата. Изобщо не го интересува. Тапунгер. Чак по смазки ходят по улицата. Аре, куките. Искат да им направиш път. Сега спукал гума. Ще се удря в гумата. Тук е капука. Тук няма къде да спра да проверя. Се вижда пука. Айде, светне.
това дето трака е гати работата. Пригответе се да завиете надясно след 800 метра. Трябва да спра да видя преди да изляза на магистралата. След 100 метра завийте надясно. Вземете следващия десен завой. Карайте 15 км. Едно малко краче, ето му табелата е Рикинг. Вземете следващия десен завой. Вземете следващия десен завой. Рикинг. Какъв е това Рикинг? Това е за всяко. Пригответе се да завиете надясно след 450 метра. Какви готини кученца. Как се радват. Тия с големите уши, дето ги хляпат. Къде трябва да завия в една улица смотана, как ще изляза от нея после, не е много ясно. След 100 метра завийте надясно. След 50 метра завийте надясно. Не е за камиони. При изчисляване на маршрута пригответе се да завиете надясно след 500 метра. Минавай. Да седиш и го чакаш. Следващото ясно.
къща ли е, в какво е, адрес ли е. Пак ме завират в някаква улица, дето не може никой да влезе, аз трябва да влизам с този джуган. Къде ще вляза в тия улицата? Абсурдна работа. Вземете следващия десен завой. Вземете следващия десен завой. Тук още по-зле, бе. Как ще вляза тук, бе? Лист. Тук спирка ли е? Какво е сега? Защото не знам как ще вляза в този адрес. Тази улица е широка, ама тя пък е задънена. Не може да отиде за там. Се забия тук в някаква улица, няма да мога да изляза после. Тази следващата трябва да завие единствения вариант, ама дали ще може и с нея. Сега ще видим. Забранено за камиони. Няма мъка да намеря адреса за това. Да намеря откъде да мина, по-скоро. Сега ходих пеша надолу да видя дали може да се мине. Един тук път. Изпотия. Тук единственият път, който го минах от 9, то е... се видях с него, дето трябва да го разтоварвам. Той каза, че може да се влиза там. Щом ще разтоварвам, може. Защото той има знаки вече. Щом може, на негова отговорност влизам. Какво да правя? Няма откъде се мине. Вземете следващия ляв завой. Тук има знак. Вземете следващия ляв завой. Няма откъде да съм минал на друго място, освен от тук. Това е малко гаден този път, ама няма да път. Това е. Що минават трактори тук и тия машини, значи ясно. Ще стигнете междинен етап след 450 метра. След това завийте обратно, където е възможно. Къщичките, виж къде си живеят тия хора, тук в гората. Е гати спокойното. Супер яко. Виж какъв хубав път, къде се чудя и аз. За какво сложили знак? Опа, Зайо! Зайко байко! Кукурайко! Чакай да спра тук да се
етап. След това завийте Стотия обратно, души, където е възможно. Всичко пищри. Виж какви статуи това направо дърво. Генизъл. И той отиде чак в канавката заради мен. Вземете следващия ляв завой. Тук трябва да оставя място на хората да минават.